паразит! Да реши проблема оставката на Игнатов, ще реши проблема, когато се смени цялото ръководство и когато се започне да се гледа на нещата сериозно, на нещата, които са свързани с науката, когато се поставят хора, които могат да взимат правилни решения, които са с западно мислене, които следват принципите, които са поставени и които са заложени въобще в съществуването на този фонд научни изследвания. И когато парите отиват по предназначение за дадените проекти, а не се правят някакви задкулисни игри и не се дават просто пари за някакви чужди интереси. Просто в тази държава единственият начин да се чуе нечие мнение с протести. И аз дори не съм сигурен, че трябва да спазваме някакво благополичие, защото тези хора са невероятни негълци. Значи днеска слушах едно интервю на министър Игнатов, той е невероятен манипулатор. Задават му се конкретни въпроси, той не отговаря на тези въпроси. Защо не може да си видим рецензите на проектите? Защо при условие, че нашия факултет произвежда 10% от науката в България, няма един спечелил проект? Толкова нарушения има. И той не отговаря на тези въпроси. Какво очаква той? Ние да спазваме благополичие ли? Този проблем е от много отдавна. В момента последната конкурсна сесия, то е просто тотално крадене. Значи вие трябва да отидете да видите на самия фонд с излезни резултати, да се убедите за какво стана въпрос. Най-слабите учени, които са в тази държава, те са на върха. Аз това не мога да го разбера. Моите се потискат, а тези, които са псевдоучените, те казват какво е наука в България. И ние се бориме срещу това, се боря лично срещу това нещо. Пак.